Здравейте! Вчера излезе отчета на Nvidia. Има силни очаквания, че тя ще да дигне пазара. Една птичка пролет не прави. Била тя и Nvidia. Може би се случи нещо такова, особено днеска. Не е проблем. И не е толкова неочаквано. Въпросът е, че примерно технически нещата на S&P не изглеждат супер красиво, като се насложат една върху друга дневна, седмична и месечна графика. Особено на големите периоди се виждат доста красиви bearish дивергенции, мечи дивергенции, които обикновено сочат за посока надолу, като какво ще ги предизвика тия неща и така нататък не е толкова важно. Въпросът е, че те в един момент ще се случат с все по-голяма вероятност. Това, ако стане така, както се оформя на месечно особено, това е доста дълъг период. В смисъл, не са тия драстичните, бързи, смели, така да се каже, дръпвания надолу, които примерно имаше миналата година покрай Carry Trade на Япония, които се възстановиха за 2-3 дена. Едва ли не, тая година също имаше една-две такива изпълнения. Когато спадането става бавно, както когато се изкачва, примерно, нали, и всеки смята, че то не трябва да расте повече, а пък то продължава да расте, в същото време, когато тръгне на обратно тренда, нещата се получават подобно, само че в обратна посока. И идеята е, че това нещо може да продължи известно време, повече отколкото хората са очаквали, така че в следващите години да няма чак такива доходности, които са видели последните 5-6. Следващите, примерно, става дума за една, две, три, да речем. Към това, от моята гледна точка, се натрупва и волатилността от управлението на Тръмп. Не се знае къде ще го избият нещата, геополитическия риск все още си го има и да, нещата са рискови. И за да допълня малко, вчера излезе информацията от FOMC митинга, предния път, където се вижда, че ФЕД реално е разделен и всъщност не очакват 100% намаление на лихвите на заседанието следващия месец. Така че това допълнително може да натежи върху пазара. В същото време не трябва да забравяме и глобал макрото, т.е. Японската централна банка и нейната парична политика, тъй като ако там спрат ефтините пари, това неминуемо ще натежи на пазара на акции, най-малкото през долара, който ще се дигне като цена, оттам нататък всичко си следва.